Уважаеми колеги, експлозията на двете ракети в близост до границата на Полша с Украина, при която загинаха мирни граждани, налага спешно преосмисляне на следващите ни действия, с които да запазим мира. В постоянен контакт сме с съюзниците от НАТО и партньорите от Европейския съюз. Следим внимателно хода на разследването, сдържаният тон и твърденията, основани на факти, са задължителни. Защото става дума за война. Дрънченето на думи е излишно. Всички предположения, преди да са изяснени фактите и обстоятелствата около инцидента на полска територия, ще са спекулация, която носи риск за ескалация на конфликта и неговото евентуално разширяване. Да говорим за войната като за видеоигра е опасно хоби. Войната на Русия срещу Украина не е симулация на военна ситуация. Този военен конфликт убива невинни хора и разрушава бъдещето на Европа и света. Ситуацията, в която се намираме, не се изчерпва единствено и само с отговор на въпроса кой член от договора на НАТО ще бъде активиран. Сериозно предизвикателство е как да съхраним мира. Ще свикам съвета по сигурността към Министерския съвет веднага след като е ясен резултатът от консултациите с съюзниците ни в НАТО. В този момент от ключова важност е единството на съюзниците и партньорите в НАТО и Европейския съюз. Усилията за възстановяването на мира и единството на съюзниците и партньорите от НАТО и Европейския съюз е от ключова важност. Трябва да продължим с усилията за възстановяването на мира и сигурността в региона по пътя на дипломацията. Благодаря ви.